Добър вечер! Вие сте с централната информационна емисия новини на телевизия Черно море. В началото акцентите. Варненският окръжен съд реши да остави за постоянно в ареста Космас Джероме и Рената Козарова по обвинението в убийство на таксиметровия шофьор Васил Ашиков. Общинският съвет даде единодушно съгласие да предостави 200 000 лева за строително-монтажни работи по тротуарната конзола на Спаруховият мост. Договориха по-високи заплати за варненските учители. Те са регламентирани с новият колективен трудов договор в средното образование. Варненският окръжен съд реши да остави за постоянно в ареста Космас Джероме и Ренета Козарова по обвинението в убийство на таксиметровия шофьор Васил Ашиков, което стана в понеделник край Варна. Тежестта на наказанието в случая, ако се докаже вина, предвидено по закон е от 15 до 20 години до животен затвор или до животен затвор без право на замяна. Това мотивира магистратите да поискат най-тежката мярка за двамата – задържане под стража. Варненският окръжен съд реши да остави за постоянно в ареста двамата обвиняеми за убийството на таксиметровия шофьор Васил Ашиков. На заседанието магистратите счетоха, че на този етап са събрани достатъчно доказателства за съпричастността на Космас Джероме и Ренета Козарова към деянието. В залата стана ясно, че и двамата задържани са дали обяснение за случилото се. За сега обаче няма данни за отнети от убития шофьор вещи или суми. Адвокатът на Ренета Козарова Иван Томов поиска експертиза, която да установи дали обвиняемата е бременна и дали страда от тежко психично заболяване, биполярно разстройство и дали е употребявала наркотични вещества. Според прокурор Димитър Кайряков пред разследващите Ренета е обяснила как двамата с Космас са планирали престъплението и са се здобили с оръжието на убийството от последната им квартира. Тя разказала и как е тренирала да забива ножове върху гуми дни преди престъплението. Оръжията са намерени под предната седалка, където се е намирала Ренета в нощта на убийството, както и извън колата. Адвокатът на Космас Антон Жожев изтъкна, че обвиняемият не е криминално проявен, няма присъди и няма данни да е бил лошо момче. Освен това, защитникът изтъкна, че клиентът му е с церебрална пареза и получава пенсия от 130 лева и такава му е била преведена на 7 април. Прокурорът изтъкна, че двамата задържани не получават никакви доходи, нямат адрес на местоживеене, тъй като дни преди престъплението са напуснали последната си квартира. Именно липсата на средства ги подтикнала към деянието. Към настоящия момент са достатъчно, налице достатъчно данни, че те са извършили деянието, за което са обвинени. Тези твърдения на защитата за биполярно разстройство, за бременност. Ние сме длъжни така или иначе да назначим такива експертизи, съдебно-психиатрична, съдебно-медицинска, да проверим достоверността на твърденията на лицето, но много малко време имахме, само 2 дни. Те са дали първоначални обяснения и двамата, веднага след повдигане на обвинението, присъствието на служебни защитници, в които така всеки излага своята версия. И по обясненията на Ренета Козарова, тя посочва, че плана за извършване на деянието е бил посочен и организиран от Космас, защото той няма пари и възможности и тя много обичава, искала да му помогне. Според съда, наказанието, предвидено в закона за подобно престъпление, от 15 до 20 години, до животен затвор или до животен затвор без право на замяна. Общинският съвет даде единодушно съгласие да предостави 200 000 лева за строително-монтажни работи по тротуарната конзола на Спаруховият мост като трансфер към Агенция пътна инфраструктура. Оттам са преведени необходимите предварителни стойностни сметки за обекта, възлизащи на 1 479 600 лева. Участието на община Варна е минимално спрямо общата стойност на обекта. Тази година организацията на движение е по-оптимизирана, няма да се затварят двете платна на моста, ремонтът ще се извършва поетапно, лента по лента. Надявам се, че това ще облегчи трафика, каза Иван Портних. 200 000 лева за строително-монтажни работи на тротуарната конзола на Спаруховия мост като трансфер към Агенция пътна инфраструктура гласува на свое извънредно заседание днес Общинския съвет във Варна. Парите са за разваляне на предпазващия бетонен пласт, доставка и монтаж на армировка, подготовка на основите, укрепване на ел-кабели и други. Общата стойност на ремонта на Спаруховият мост е 1 479 600 лева, като 1 279 600 са от държавата. През тази година организацията, която сме договорили за ремонта, е доста по-оптимизирана, т.е. няма да се затварят двете платна. Поетапно, лента по лента, ще се извършва рехабилитацията на мостовото съоръжение, на мостовите съоръжения в действителност. И се надявам, че това ще облегчи в много висока степен всички варненци, които минават през Спаруховия мост.
Кметът Иван Портних добави, че ще бъде направено всичко възможно за облекчаване на трафика. С пълно единодушие общинските съветници от Постоянната комисия наука и образование одобриха предложението на кмета на Варна Иван Портних за преобразуването на Националната гимназия за хуманитарни науки и изкуства Константин Преславски в средно училище за хуманитарни науки и изкуства със същия патрон. Ако промяната не е направена в срок, следва поетапно закриване на 16 паралелки. Това ще наложи значително съкращаване на персонала и ще доведе до напрежение в учебното заведение. Съгласно новия закон за училищното и предучилищното образование, който е сила от август миналата година, досегашните гимназии с профил хуманитарни науки вече нямат право да осъществяват обучение в класовете от прогимназиалният етап. Договориха по-високи заплати за варненските учители. Те са регламентирани с новият колективен трудов договор в системата на средното образование, който беше подписан днес. Той е за срок от 2 години. Нов колективен трудов договор в системата на средното образование подписаха днес във Варна кметът Иван Портних, представители на синдикатите и на работодателите. Най-важното е, че са договорени по-висок минимален размер на началните основни месечни заплати за по-високи професионални квалификации, както и средства за квалификация на педагогическия персонал, които са не по-малко от 1% спрямо годишния размер на средствата за работна заплата. Много други неща са договорени. Има надграждане в обслужването на децата с специални образователни потребности. Изобщо този път преговорите наистина бяха трудни от гледна точка на това, че има едно доста голямо увеличение на заплатата на учителите и на в начален курс и на по-горен. Не се сърдим на синдикалните лидери за това, че искаха много. Те са синдикални лидери и се стремят към максимализъм. Въпросът е какво могат да осигурят делегираните бюджети за 2017 година. Така че в спор, но коректен, градивен, в преговори успяхме да намерим пресечна точка. Винаги съм казал, че от срещите и разговорите между нас винаги трябва да проистичат добри новини. Трябва да проистичат благи екип към онези, които имат очаквания от нас. Онези, които са се доверили и са ни вменили тези права и задължения да представляваме техните интереси. Общината продължава да изпълнява основната си задача, именно утвърждаването на Варна като град на знанието, създаването на условия за от най-малките варненци, от детските градини, през училищата до висшите учебни заведения, да се образоват качествено и после да могат да намерят своята реализация именно тук във Варна. Кметът благодари на всички за усилията за надграждане на придобивките за хората, заети в образованието. Според директора на ресорната дирекция Лилия Христова, средната работна заплата на варненските учители е много по-висока, отколкото на колегите им в страната. В някои училища тя вече е над 1000 лева. Над 30 милиона лева са инвестициите, предвидени в образователна инфраструктура само през тази година, а около 150 милиона е бюджетът за образование, каза още кметът. Възстановяването на фериботната връзка Варна и Личовск беше обсъдено на среща на кмета Иван Портних и посланника на Украина у нас Микола Балтажи. Балтажи вече е разговарял с представители на морска администрация. Предаден е и проект за сключване на двустранно споразумение между Украина и България. Кметът на Варна Иван Портних се срещна с посланника на Украина у нас Микола Балтажи. Двамата обсъдиха актуални теми. Една от тях е възможността за възстановяване на фериботната връзка Варна и Личовск. Мисля, че това е изключително важно и се ангажирах и лично да работим активно в тази посока. Разбира се, затвърждаването на иначе добрите отношения между бизнеса на Варна и украински партньори в тази връзка съвместно ще организираме икономически форум тук във Варна, респективно наша делегация във времето ще посети Украина. Обсъдено е и изграждането на Черноморска магистрала. Сега е започнала дейността в Украина, но аз считам, че това е изключително важно от регионално значение и ще съдействаме с нашите възможности за активизирането на тристранни усилия в тази посока между Украина, България и Румъния. Кметът презентира и икономическите зони в града.
Миналата година ръстът на украинските туристи у нас е около 12%, стана ясно по време на срещата. Над 263 000 са били гостите от Украина. Дълбоко се надявам, че с въвеждането на безвизовият режим за украинските граждани, знаете, че Европейският парламент вече гласува, остава само Европейската комисия и официално да се приеме решенията. Ние очакваме, че до средата на юни месец безвизовият режим ще стане реалност, а това означава, че броят на украинските туристи в други държави, членки на Европейския съюз, включително на и България, ще се увеличи. Микола Балтажи съобщи, че значително се увеличил броят на украинците, които живеят в страната. Посланникът благодари на кмета за поетия ангажимент за ремонт на паметника на загиналите в руско-турската война украински войни. Председателят на Европейският парламент Антонио Таяни е приел поканата на кмета Иван Портних да посети Варна, европейска младежка столица за 2017 година. Поканата му е била връчена лично от ръководителят на българската делегация към групата на Европейската народна партия Мария Габриел и българският евродепутат от Варна Емил Радев. Това се съобщава в сайта на политическа партия ГЕРБ. Те са му предали още специалната пощенска марка по случай обявяването на града за европейска младежка столица, както и почетна монета с герба на града и логото на инициативата. Антонио Таяни е поздравил кмета Портних за младежките дейности и инициативи, организирани от Варна, и е подчертал важността на титлата като символ на младите в Европа и в България. Пореден успех за Варненската астрономическа обсерватория. Учениците на астронома доктор Веселка Радева спечелиха трето място с проекта Син Космос в международен конкурс на НАСА. Вижте. Повече от 50 години в България съществува мрежа от народни астрономически обсерватории и планетариуми. Астрономите, работещи в тях, съчетават научно-изследователска работа с астрономическо обучение на ученици и популяризиране на знанията им сред обществеността. Варненската астрономическа обсерватория е лидер в тази област. Тази година в международен конкурс за ученици на НАСА възпитаниците на астронома доктор Веселка Радева печелят трето място с проекта Син Космос. Последните 7 месеца беше изключително трудна и активна работа, за да завършим, да финализираме проекта. И успяха. Направиха нещо прекрасно, което отново впечатли журито на НАСА, хора, които нито познаваме, нито знаем кои са, т.е. няма субективизъм. А и какъв субективизъм? 1000 проекта от цялата планета, 6000 ученика, там се гледа качество, наука, представяне и качествата на екипа, който е направил проекта. Учениците също споделиха емоциите си. Естествено, след като излязоха резултатите, почти никой не успя да повярва поначално, че това наистина е така. Трето място, кой би очаквал първото, което е. Но емоцията е голяма. Винаги, независимо какво сме постигнали или какво не сме постигнали, емоцията винаги е голяма. Ние сме 11 човека и се падаме голяма група, нали? Голямата група, трето място, това мисля, че е много добро, тъй като там става още по-голяма конкуренция, има по-големи екипи, които могат да направят по-добро представяне, съответно имат повече идеи и мисля, че трето място е наистина добре. Екипът от ученици е поканен на конференция на НАСА, която тази година ще се проведе в Сент-Луис в САЩ от 25 до 29 май. По-високи европейски стипендии за летния семестър на учебната година ще получават студентите. Обучаващите се имат право на тези средства, независимо от това дали получават други стипендии или награди със средства от държавния бюджет. Европейската стипендия за успех се увеличава от 120 на 150 лева месечно, а за специални постижения от 200 на 300 лева съобщават от Образователното министерство. Новите размери ще важат за летния семестър. Осигурени са пари за близо 10 000 стипендии за успех на обща стойност 7 милиона и 500 хиляди лева и за 10 000 стипендии за специални постижения на стойност 3 милиона лева. Средствата са от европейските структурни и инвестиционни фондове чрез оперативната програма Наука и образование за интелигентен растеж. Студентите могат да кандидатстват за финансиране от 17 април до 14 май тази година. Пълният график със сроковете и правилата на кампанията може да бъдат намерени във всяко висше училище. Европейските стипендии имат за цел да стимулират обучението в приоритетни за страната области на висшето образование и да направят следването по-достъпно. Близо 200 000 души са посетили културно-историческите обекти във Варна. Показателите биха могли да бъдат още по-добри, ако круизните пътувания до България се увеличат. Вижте.
Повече от 180 000 туристи са посетили водещите обекти на Регионалния исторически музей във Варна през 2016 година – археологическия музей, римските терми и Аладжа манастир. Това съобщи директорът на Регионалният исторически музей професор Валентин Плетньов при посещението на министъра на туризма Стела Балтова във Варна. Въпреки, че този брой визити е с около 20 000 повече от 2015 година, това не е пикът на посещаемостта, подчерта професор Плетньов и припомни, че в минали години тук са преминавали по 200-250 000 туристи. Причината е в намаления поток на круизните пътувания в Черно море и пристиганията във Варна. Министър Балтова обърна внимание върху популяризирането на региона като потенциал за привличане на повече туристи и подрастващи, защото туризмът е не само емоция, но и трупане на нови знания. Стела Балтова посети още уникалната експозиция на открито на големите римски терми в центъра на Варна, които датират от 2-3 век след Христа. Към международните новини, протестите в Унгария продължават. За днес е насрочена поредната демонстрация срещу закон, който задължава неправителствени организации да декларират размера на международното си финансиране. Това може да доведе до затваряне на Централноевропейският университет, който работи със средства на Джордж Сорос. След като беше одобрен от парламента, документът получи зелена светлина и от държавният глава на Унгария. Законът предизвиква критики в Европа и в САЩ. Следват още новини от света. Полицията разследва ислямистка връзка в експлозиите в Дортмунд, съобщават германски медии. Три взривни устройства избухнаха в близост до клубния автобус на Борусия, Дортмунд, вчера, докато е бил паркиран пред хотела, където отборът е бил на лагер преди мача от Шампионската лига срещу Монако. Футболисти, полицаи са пострадали. Атаката в Сирия беше незаконна и ние се надяваме подобно нещо да не се повтаря, това каза руският външен министър Сергей Лавров в началото на срещата с американския си колега Рекс Тилърсън. Тилърсън от своя страна заяви, че се надява на конструктивен диалог и на стесняване на различията по уста Москва-Вашингтон по основни въпроси. Тилърсън е на първото си посещение в Москва, но това не е първата му среща с дипломат номер едно на Русия. Говорителят на Белия дом Шон Спайсър сравни сирийския президент Башар Асад с Адолф Хитлер. Спайсър заяви, че водачът на нацистка Германия по време на Втората световна война дори не е помислял да употреби химическо оръжие за разлика от Асад. Репликата на Спайсър доведе до вълна от възмущение, като се чуха дори призиви за оставка. Лидерката на демократите в Камерата на представителите Нанси Пелоси заяви, че Спайсър трябва да бъде уволнен и президентът Доналд Тръмп трябва незабавно да се разграничи от думите му. Отново у нас, в утро в нашият град на 13 април очаквайте. Доколко е важно да възпитаме нашите деца в отзивчивост и съпричастие още от най-ранна възраст. Как една варненска детска градина редовно подава ръка на деца в нужда, ще научим след 8 часа от Веска Янакиева, директор на Централна детска градина номер 8, Христо Ботев. Велик ден в зоопарка! Какви изненади очакват най-малките в празничните дни по повод Възкресение Христово, ще разберете след 8:30 в репортажа от Варненският зоокът. И не забравяйте, че екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 с вътрешни 117 и 121, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Това бе по-важното до момента. Останете с програмата на телевизия Черно море. Спортът започва точно в 20 часа. Спокойна вечер!